Имам удоволствието да разговарям по телефона сега с един от най-смешните хора в държавата, който имам честа и да познавам от преди години. Актьора Любо Нейков. Здравей, Любо! Здравейте! Как си в последния работен ден за тази седмица? Много добре се чувствам, защото край на седмицата вече дойде. Виждам се края, майсторския петък, а пък понеделник се виждам с любимата ми руснска публика. Да, и аз предполагам, че с нетърпение очакваш гостуването си в нашия град. С много колеги си на сцената в тази мега комедия с какълци. Ще ни кажеш ли кои са на бързичко? Разбира се, започвам от истинското чудо на българския театър, Стоянка Мутафова. Това е огромна чест да бъдем с нея. Христо Гърбов, Христина Апостолова, Деси Бакарджиева, Ненчо Илчев, Моя Милост, Петя Петков, Шайбата, Васил Драганов, Август Попов. Ви сте цял звезден... Да. Митко Радков джуниор, синът на Митко Радков. Така ли? Синът на Митко Радков? Да. И Хлебарова също така ще бъде актриса, младата ламплива. Почти две години ми се струва от поставянето на скакалци в сатиричния театър, Алеко Константинов. Да, на какво се дължи нестихващия интерес към тази пиеса, освен на звездния актьорски състав? Имаш ли обяснение? Да, имам обяснение. Оказва се, че то е малко тъжно обяснението, но нещата от преди писани от преди 100 години не са се променили с нищо към днешна дата. Актуални са. Един фабрикант печели държавна поръчка за производството на едни траверси и там го налазват всякакви комисии и всякакви чиновници, търсещи подкуп и лепир от цялата работа. Ами то така е. Както е в днешно време, така е било и тогава, само че... Няма промяна, казваш. Да, изразните средства са били по-различни и това е любопитно и интересно за нас. С хубави костюми, прекрасен декор, ще гостуваме на сцената на Летния театър и така. В сцената на Летния театър, началото на спектакъла помниш ли, да кажем? Да, 20 часа. 20 часа, тъкмо малко да се поразхлади. Че сега ще бъде зега в края. Ще бъде въпроса, от колко ще сме? От 20 ми трябва да... 20 или 21 трябва да вида в телефона. Но няма как да бръкна, че я говоря по мига. Понякога, да. Понякога смешните неща наистина има и мъничко тъга. А я ми кажи, кое е последното нещо, което те разсмя от сърце? Тебе, лично. Ами, последното нещо пак беше свързано с представлението с какълци. Където там постоянно си правим номера на сцената и колегата Ненчо Илчев мислеше, че ще го повдигна, пък аз не го повдигнах, просто го хванах и го целувам с постата и той си дена. Значи, с Ненчо правих интервю само преди две седмици, може би. Беше тук с една постановка, оставена от Мариус. И той записа джингъл за Шлагер радио. Надявам се, ти няма да ми откажеш да го направим, като дойдеш. Няма, разбира. А вярваш ли в мисълта, че със смях човечеството се разделя с собствените си несъвършенства? Има ли такава? Вярваш ли в тази мисъл, че със смях човечеството се разделя с собствените си несъвършенства? Ами, може би, да, може би трябва да помисля малко повече, заколкото хората се лекуват със смях. Така. Има много болести, които да, разбира се, които... Знаеш ли, аз ходих на йога на смеха. Много е забавно. Ето, виждаш. Да. Аз пък искам така, че доста време се забавлявам страшно много с колегите, с които съм се обградил. С тях се станахме и приятели, се забавляваме и се смеем и надявам се, се лекуваме взаимно. Ми да, казват, че да се чувства човек добре, трябва да се обгради с добри хора. Точно така. Тук приключваме и вярвам, че няма да ми откажеш да продължим на живо в понеделник, преди или след спектакъла, обещай ми. Обещавам. Да, казвам на дума хвърлен камък. Благодаря ти за този разговор. Чакаме ви с нетърпение в понеделник в Летния театър. И аз благодаря и надявам се да се срещнем усмихнати и щастливи в понеделник. Така ще бъде. Да, добре. Благодаря ти за този разговор и действително ще ти се обадя, ако ти е по-удобно преди спектакъл, все пак ако е от 8, да направим едно. Ние сме на радио, но и за телевизия работя, така че комбинирано. Ако може да го направим и за радиото, и за телевизията, аз ще дойда на място. Това е воля. Или където си отседнал, където ти е удобно. Просто ще се оговори. Това е воля. Много благодаря още веднъж. И аз благодаря. Чао, чао, до скоро, чао.